как си го представяте самите автомобили, какво ще плащат за това зареждане? Защото по някакъв начин трябва да има зареждане. Аз, например, в Норвегия съм виждала електромобила, си пътува, отива си в един закрит паркинг в хотел отдолу, изкарва си кабел и си го включва и си зарежда. Нали, това е друга система. Но все пак за самия потребител, какви разчети, по какъв начин ще бъде разплащане? Ако правиме такива станция, не е масово електрическо зареждане. Ще дам примери с станциите, които до момента сме изградили. Бяха ме обвинили в популизъм, че казвам, че зареждането трябва да е безплатно. Нали, въпросът не е нали, тая електроенергия по някакъв начин да се краде или нещо от сорта. Въпросът е шофьора дали трябва да плаща той директно на станцията, да оставя примерно лев, 2, 10 и така нататък. 2012 година, ако не се лъжа, в Пловдив, в един ресторант, монтирахме зарядна станция, която да е на разположение на клиентите на ресторанта. След монтаж и проби, така собственика дойде и каза, добре, сега колко да вземам на хората, като да зареждат. И започваме. Значи, аз идвам, примерно пътувам за морето наистина, примерно. Идвам, влизам в ресторанта, включвам си колата да се зарежда, за да я заредят до горе, ще ми трябват от 4 до 8 часа. И ще изразходя на електромера около 2 лева. В този момент човека каза безплатно зарежда. Ти 104 часа, пък тия 2 лева ще Да, точно така. Системата е била с зареждане от централно електрозахранване. Не става въпрос за консумация на солар. Да, на нормална градска мрежа, смисъл на електромера, който си е на ресторанта. В Шумен направихме такава станция в офис на застрахователна компания. Там идеята беше, нали, защо пак стана безплатно. Ами той човека, като дойде при мен, няма да стои 3 часа. Нали, аз трябва да напиша една застраховка за 15-20 минути. За 15-20 минути ще е изразходил стотинки някакви. Така че пак е безплатно зареждането. Човека си е направил рекламата с тази зарядна станция, нали, знае, че е единствения в Шумен, поне за момента, където може да зарежда. Той е щастлив. Хората, които отидат да зареждат, и те са щастливи. Сега, да, слушам. В случай не разбрах, дали сте проектирали в момента зареждане на електромобил, ползвайки соларна енергия на сграда. Доколкото разбирам, единствено сте ползвали нормалното електрозахранване. И соларните, които са двете в София. Соларните, но те бяха извън сграда. Това беше на паркинг, където си има специална инсталация за соларна енергия. Живот и здраве, тук лятото е планиран един фотоволтаик около 4 кВт да бъде монтиран и ще зарежда. В смисъл, той ще захранва и сградата, и автомобила. В смисъл, връщам се пак малко към тази кафевия ток, нали, който е дошъл от ТЕЦ Марица изток, ама ти откъде си сигурен, че сега този киловат дет си го тръпнал, дали бил дошъл от Марица или бил дошъл от фотоволтаиците деца по разни ниви с България? Ами, ти като гребнеш една кофа с вода от морето, откъде знаеш дали се е вляла от Дунав или от Марица или откъде е дошъл? Мисъл, това е електроенергия. За какво ще се ползва, откъде идва, но тя си е налична. Поне в сградата. Но предвид, че една соларна инсталация допринася за намаляване на консумацията от другия вид кафяв ток. Така е, да, абсолютно. Така е, да. Това не е устойността. И аз имам още един въпрос. Понеже ако се занимавате и надълбоко сте навлезли в тази тематика, има ли разработки в света и мислено ли е за преоборудване на земеделска техника за зареждане с електричество? Мислено е дори за зареждане или за движение? И за движение. Зареждане? За движение имаше една разработка на Рено, която в момента няма много информация по нея, за трактор, който е хибриден. В смисъл, той е и на дизел, и на водородна клетка, като водородната клетка реално произвежда електричество и захранва електромотор. Като идеята е да се намали драстично разхода на... Така, не драстично, осезаемо разхода на
този трактор. По принцип и ние имаме желание да започнем, тъй като сме точно в земеделски регион. Има възможности. Въпросът е да имаме малко желание от страна на хората, които ще ги ползват. Да, защото това е дела на разхода на гориво в производството на земеделското е много голям. Така е. Така че това би се В момента работим на това. Надявам се дали мога организационно да предложа, ако искате, ако е възможно, разбира се, всички са съгласни да продължим следващата защото ние като госпожа Генчева трябва да стане по-рано, пък много искаме да видим и след това да се върнем назад. Три презентации предвидихме. Това, което... Добре, може би наистина. За наше съжаление, днес си загубихме връзка с третия лектор, така че няма да имаме поне днес такава презентация. Но аз мога поне накратко да кажа за какво, за неговата дейност всъщност, точно за това. Димитър Паскалев, който предвидихме да вземе участие, той е действащ архитект и освен това е член на Института за нулево енергийни сгради. И защо е това странно име? Защото всъщност в чужбина, а вече и в България, реално вече съществуват нулево енергийни сгради. Което какво значи? Първо, има различни такива подходи за намаляване на нуждата и от охлаждане, и от отопление на сградите, без да се стига до 100% задоволяване на нуждите. Това се връзва с още един от рефрените в синята икономика, че малката полза също е полза. Това е като природен принцип. В природата и малката полза е полза и се ползва. И подходи, които се прилагат без да искат генерално преустройство и дори без да искат генерално саниране на сградите, но могат да намалят нуждата от енергия. Някои такива подходи се отнасят за, например, как да се намали нуждата от охлаждане през лятото. Повечето системи штори и пердета всъщност не отклоняват лъчевата енергия, слънчевата енергия от сградата като цяло. Те осигуряват някакво засенчване на самите помещения, но топлината от тези лъчи всъщност остава в сградата в някаква форма. Една система штори, която се използва и в Европа, и в България, доколкото знам, от поне 10 години, те всъщност представляват концентрични огледала, обърнати навън. Така че когато са пуснати, те не само засенчват помещението, а отразяват лъчите извън цялата сграда. И реално тя не се затопля толкова много по този начин. Има възможност, има и такива обекти, цялата сграда да бъде покрита с такива штори, не само прозорците и вратите. И това още повече ще намали нуждата. И има някои вариации на тези подходи. Разбира се, класическия модел, който и в България тук ще започне с 1 милиард лева, е този за цялостно енергийно саниране на сградите, който иска обаче много дебела изолация и не е особено ефективен погледнато ресурсно. В синята икономика има множество модели, които по-скоро за момента не се прилагат в практиката, но за, така да се каже, за охлаждане от природата. Само някои от тях мога сега да ви кажа. Те не се прилагат и в България, това е по-скоро за обща култура. Но един е много класически модел, който е познат и на всички водещи архитекти, е този на големите африкански термитници, които нямат нито климатици, нито някакви електромотори, нито нищо нямат, но при изменение на външната температура от порядъка на 30 или 40 градуса,
температурата в термитника, благодарение на топлообмена, се изменя с 1 до 2 градуса. В смисъл, това е директен факт от природата, който защо хората не го използват, както и Асен попита. Вече се ползва. Точно това вече се ползва в един мол в Зимбабве. Да, в Зимбабве, да. Мисля, това е ценно. Другия модел, който също, защо зебрата има такава странна шарка, нали, освен да се хрие в храстите и в тревите, но се оказва, че зебровата шарка всъщност директно допринася също за автономното охлаждане на самите животни. Защото именно известният факт, че черните материали, черните повърхности поглъщат топлината, белите отразяват и съответно се нагряват по различен начин. В смисъл, това е измерено последното десетилетие инструментално и не само се нагряват, ами и това предизвиква микротечения, някакъв вид микровятър, който всъщност охлажда. И точно този пък подход се е прилаган в някои такива по-грамадни сгради в Съединените щати, но той също е съвсем пилотен. Това са буквално flash news, както се казва последната минута. И това, което специално бяхме поканили Димитър да разкаже, защото той е проектанта всъщност, вече има и сграда в България, от поне 6 години има сгради в Германия, в Британия, доколкото знам, и разбира се и зад океана, с подхода на термоакумулатора и с инсталацията на термоакумулатора. В България, доколкото знам, есента на 2014 година сградата, тя е тук в София, стигна до фаза на акт 16. Какво представлява термоакумулатора? И това са действително нулево енергийни сгради. Съжалявам, че Димитър не дойде отчасти, защото той пък обича да повтаря неговия рефрен за рязане на тръбите, в частност енергийните. Точно за това става дума. Термоакумулатора е система от тръби, които покриват фасадата на сградата и използват някакъв вид течен посредник, термоабсорбер по-точно, който не е вода. Макар че хипотетично е възможно, но водата не е най-ефективният такъв агент. И идеята е, че чрез отвеждането на тази топлина от течността, както ви споменах преди малко, се отнема нуждата от охлаждане на тази сграда, понеже тя не се затопля. Тя не влиза в фасадата и във вътрешността на сградата, а отива в подземната част на конструкцията, а именно самия термоакумулатор, където се акумулира не за часове и не за месеци дори, всъщност за месеци, но за няколко месеца. И идеята е, че при запълване на цикъла на зареждане, понеже говорейки за един сезон, за една година, термоакумулатора не може да се зареди на 100%. Или казано друго, че не може да посрещне зимните нужди на сградата на 100%. Но тези съществуващи обекти, те показват, че за 3 години това вече е достатъчно. Примерно първата година се покриват 70% и зимата се изразходват. Точно за това говоря за цикъл. Той не се запечатва за 3 години, а се ползва през всеки от сезоните. Първия сезон се зарежда на 70, втория примерно на 85 и от третия сезон всъщност покрива на 100% тази енергия, абсорбирана през топлия сезон, покрива на 100% нуждите от зимно отопление на сградите в Германия, например.
И лошата новина е, че това е доста обемиста конструкция и доста скъпа конструкция. Самият термоакумулатор също иска масивна изолация. А всъщност това е Димитър Паскалов. Може ли тогава в 12:20 да започнем? Съжалявам, не се разбрахме. Знаете ли ще? Здравейте, казвам се Димитър Паскалев. Презентацията е свързана с технологии за енергийна независимост на сградите и градските територии, с което се занимаваме в Институт за нулево енергийни сгради. Добре, така. Значи, общо взето, материята, свързана с енергийната независимост, свързана с добива на възобновяема енергия, която се разминава значително от потреблението. Т.е. ако това е потреблението през годината на енергия, тук са летните отпуски, това е добива от възобновяема енергия от Слънце. Има значително разминаване, което е съществен проблем и ще бъде все по-голям проблем с нарастването на дяла на възобновяемата енергия. Така че предизвикателството, свързано с енергийната независимост, която касае преди всичко зимния период, е свързано с темата за съхранение на енергия, за което ще говоря. Ефтината в момента технология за енергийна независимост на една къща е, когато и осигурим цялата енергия, от която тя има нужда от фотоволтайка. Проблема с фотоволтайката е, че трябва да буферираме в мрежата. За момента това е разрешено в България и окей като възможност. Има държави, в които вече е забранено, например Испания. Има държави, в които се заплащат такси заради това буфериране. Има държави, в които дяла на възобновяемата енергия през лятото, не се вижда много добре жълтото, но е толкова много, че те стават енергийно позитивни само от възобновяема енергия. Това е Германия, тази година го направиха. Но проблема с буферирането на електричество е много голям, тъй като технологиите са много скъпи.
За момента това е решение за енергийна независимост. Инвестицията се връща за 8 години спрямо текущите цени на енергията. За една къща по-голяма независимост може да се осигури чрез смесване на фотоволтайка и топлинни колектори и създаване на сезонен буфер под къщата, който да съхранява топлинната енергия, необходимо за отопление на къщата, чрез фотоволтайката да се доставя само електрическото потребление на къщата от електроника, битова техника, готвене и така нататък. Тоест, разделяме добива на възобновяема енергия на топлина и електричество. Като е възможно, технологически в момента съществува възможност за монтиране на батерии, които са много скъпи, но биха могли да поемат цикъла ден-нощ, т.е. да издържат около 4 часа за нуждите на една къща, при което в по-голямата част от годината няма да имаме никакви отношения с ЧЕЗ, но ще имаме някъде около 20% буфериране на енергията, свързано с облачните дни. Има възможности, технологии за изцяло откачане от енергийната система електрическа, чрез те нареченото квартално стопанство. Тоест, ако решим цялата топлоенергетика на сградата чрез сезонно съхранение на топлоенергия, може да решим това, което имаме нужда като допълваща енергия чрез квартално стопанство. В случая виждаме решение, при което имаме съхранение на дългосрочно съхранение на електроенергия чрез електролиза в водород, който може да се използва директно за горене, за готвене или чрез горивна клетка обратно в електричество. Технологията е скъпа, но може да се ориентира, ако се направи като квартално стопанство. Има реализация подобна в Италия, тук в България има специалисти, които работят в тази област, за тях никой не знае. Има възможност за когенератор на биомаса и газ, т.е. биомаса, която в квартала се генерира, да се изгаря за поемане на пикови нужди. Примерно нямаме слънце в продължение на 2 седмици и паднали са ни батериите, паднали са ни буферите, нямаме енергия, трябва да генерираме с нещо. Това може да стане чрез такъв когенератор, който произвежда едновременно електричество и топлина, като изгаря биомаса, генерирана в градския ареал, за който говорим. Има възможност, разбира се, и този сезонен буфер, за който ще говоря доста, да бъде в кварталното стопанство, т.е. къщите са най-обикновени, освен че имат топлинни колектори и фотоволтайка, но задачите на доставяне на топлинна електрическа енергия и газ, изкуствен газ или водород, е тема на кварталното стопанство, което може да бъде кооператив или друга форма на управление, което също ще говоря. Къщите са най-лесни. По-голямо предизвикателство обаче е изобщо темата за топлофикациите и градските територии. Ние развиваме хипотезата, че е изключително устаряла концепцията за сега съществуващите топлофикации, а от друга страна потреблението на битовото потребление на топлоенергия отнема около 70% от бюджета на енергийния бюджет на семействата, така че има необходимост от съвременно и коренно различно и ново решение за градските топлофикации с използване потенциалите на възобновяемата енергия, по-точно на Слънцето. Образно казано, идеята е да се миксира
енергията от топлофикациите с възобновяема енергия, панели, които се разполагат върху покривите на сградите, плюс такива сезонни буфери, за които ще разкажа. Така че пиковете, т.е. излишната топлоенергия да се съхранява квартални буфери, да се подава възобновяема енергия винаги, когато тя съществува и когато нямаме достатъчно да ползваме централна топлофикация. С подобна технология могат да се надхвърлят 50% от топлинното потребление. След саниране на сградния фонд могат да нараснат и до над 70%. В момента работим по един специален панел, който едновременно произвежда електричество и топлинна енергия за покривно, за използване в тези хибридни инсталации. За разлика от съществуващите обаче хибридни панели, този ще има производство на висока температура, което е проблем при смесването с фотоволтайка, затова то от две секции. В момента го разработваме в план. Тоест, схемата за използване на възобновяемата енергия от покривите е да си произвеждаме едновременно електричество, едновременно топло с тези хибридни панели, като топлото да се подава директно на сградите, излишната енергия се подава на сезонния термоакумулатор, излишната електроенергия се буферира в мрежата, а иначе се използват за термопомпите като енергия, за да може да се използва възобновяемата енергия от въздуха и по този начин да се използва целият потенциал на покривите на сградите. Надявам се скоро време да реализираме такава инсталация. Това е Дания, лидера в използване на възобновяемата енергия и страната с една от най-скъпите невъзобновяеми енергии в Европа, поради причини както регионални, така и държавно-политически. Нарочно поддържане на високи цени на невъзобновяемата енергия, вследствие на което цялата икономика, както в Германия, се пренасочва към използване на този решение. Това, което виждаме тук, е един много голям сезонен буфер, в който се съхранява излишната топлоенергия, която се произвежда от тези полета. Това не е фотоволтайка, това са слънчеви колективи. Естествено, ние не харесваме много това, защото той изяжда градски територии, но в случая става въпрос за градче, където има малки къщи, а не блокове. Ние бихме се радвали, ако тези слънчеви полета се качат върху сградите и само това нещо се случва между блоковите пространства. Ето как изглежда буфера преди да бъде напълнен с вода. Значи той се пълни с вода, отгоре му се спуска плуваща топлоизолация, която се нагрява. Водата се нагрява до над 85 градуса, целият този обем. Това е реализиран такъв буфер. Това е плуващата топлоизолация, върху която може да се ходи. Снимката е през зимата, съвсем наскоро. Това са тези слънчеви панели, които са на 18 години. След лабораторни изследвания, свързан с жизнения им цикъл, е доказано, че имат още 35 години. Тоест, топлинната енергия като технология има много дълъг жизнен цикъл и той може да бъде свързан с жизнения цикъл на сградите. За разлика от съмнителната фотоволтайка, топлинната енергия може да гарантира много дългосрочно използване на една и съща технология, което е много свързано с инвестиционния процес. Ето как изглеждат топлофикациите в Дания. Нашите няма да ви ги покажа.
разказвам. Ние знаем. Вие ги знаете. Малки, компактни, с чисто нови инвестиции, чисто нови машини. Създават се като кооперативи на градовете. Не са собственост на общината, а са кооперативи. Имат си закон за това. Изплащат се 25 години, като по време на изплащането се доставя много ефтина топлоенергия до домакинствата, които са собственици на тази инсталация. В порядъка на 4 до 6 евроцента на киловатт час. В момента отделни домакинства, не между отделни... Не, топлофикацията е кооперативна собственост на 10 000 домакинства. И всеки си внася някаква... Не, те взимат заем. Значи събира се кооператива, прави дружество, взима заем от държавата на много ниска лихва за 25 години. И тази топлофикация почва да им доставя ефтина енергия. А те си плащат заема, те си плащат тази енергия. И чрез изплащането на тази енергия се изплаща инсталацията. Защото тази енергия е безплатна. Нали? Да изплатите и за много по-кратко време. Но на по-висока цена. Това е държавна. Да, това е държавна политика. Има създаден закон. В момента всъщност това е от 2012 година. Има бум на такива технологии в Дания. Буквално навсякъде се правят, особено малките градчета. Не знам дали успявате да видите, червеникавите са съществуващи, докато сините са много планирани. Да, значи ние бяхме тук, ето тук в Флоренс и тук в Дрон бяхме. Но има непубликувани. В смисъл, понеже се комерциализира технологията, излиза по-рентабилно. Просто им излиза рентабилно и направили са си схема, нещата вървят и произвеждат. Бяхме в едно предприятие, което произвежда такива панели. За последните 5 години са произвели примерно 500 000 квадратни метра и само за тази година имат поръчки за още 500 000. Това са проектори. Такива слънчеви колежки. Аз предлагам да продължим след обяда, понеже ще стигнат много сандвичите. Той не бърза. Ами аз имам съвсем малко още. Ще помоля да приключа, ако искате, мога да го превъртя. Накратко, това би могло да бъде въпросния буфер, върху който обаче може да бъде разположено колекторното поле, за да не се заема друго пространство. Т.е. всичко, което цялата радиация, която попада върху тая повърхност, се съхранява в този воден обем. След това през зимата се изтегля и използва. Ето така изглежда въпросното нещо. Имаме вече един проект, между другото, който чака реализация тази година. Къде тук в България? Да, 145 училища. Така. Потенциалите за България, специално между блоковите пространства, са много големи. Празни площадки, неизползвани, в които могат да се вградят тези буфери. Същественото е, че те са общинска собственост. Това няма ли да отнеме зелени площи? Да. Кошаро? Да. Трябват компромиси, но въпросните зелени площи в момента ги знаем какво положение са. И това го знаем. Да. Аз знаем също така, че се застрояват и изчезват и те са толкова къти, че просто да се заемат с едно такова. Има възможност, може би не съм сложил, но има възможност отгоре да се правят детски площадки и игрища. Да. Всъщност на училището, за което говорим, отгоре има площадка. Да става въпрос, че това са общински имоти и могат да бъдат решени чрез решение на общината, а не чрез закупуване на имоти, което е съществено.
И накрая ще завърша, че в момента работим върху една концепция за такъв плуващ термоакумулатор, който да съхрани топлоенергия, която попада върху Варненското езеро. Като целта е да направим една клетка, която общо взето да се равнява като мощност, колкото съществуващата топлофикация в момента във Варна, която да захрани тези квартали тук. Намираме се в ранна фаза, но много обещаващо очакваме. Част от кварталите, така ли? Да. Само тези, които са по-близо до морето ли е възможно? Въпрос на тръба. Да. И накрая ще завърша с тези материи, тези последователности. Всичко това е възможно. Необходимо е научно-развойна дейност в областта, създаването на технологии, които са реално приложими за нашите условия. Тази научно-развойна дейност би трябвало да се финансира и развива, базирано на някаква политика и визия за страната. Не мога да кажа, че има. След като се преминат въпросните идеи и концепции през ранни фази на технологично развитие, което се случва в инкубаторите, в изследователските центрове и в научните институти, се преминава към тестове пилотни проекти, с които ние се занимаваме, след което има въвеждане в индустрията, индустриализация, нещо, което видяхме в Дания. Значи те преди да направят тези топлофикации са се занимавали 15 години с тестване на тази технология за техните условия. Техните условия са различни от нашите. И когато се е доказала технологията, следствие на един много голям европейски проект, много интересно, всички започват да го правят напълно комерциално, без дотации. Трябва да има финансови инструменти. Този въпросен 25-годишен дълг, който кооперациите вземат, за да си доставят по-евтина енергия, отколкото невъзобновяемата, е финансов инструмент, който е създаден от държавата. В България няма такива. Финансовите инструменти са техника за постигане на рентабилни решения. Те са много свързани с източника на финансиране, с грантовите схеми, с гаранциите, с рисковете и така нататък. Нови форми на управление на новите технологии, примерно този кооператив, за който споменах, или ЕСКО компании, или други форми на публично-частни партньорства, напълно непозната територия, неразпознаваема, в която също има необходимост от изследователска развойна дейност и пилотни проекти. И разбира се, политика и визия, от която започва всичко или свършва всичко. Това е съвсем накратко от мен. Благодаря ви за вниманието. Заповядайте пред залата са сложени вече сандвичи. Ще продължим в 1 часа ще продължим. Излишно топло става. Нямах ти телефона и цяло това е техника на посока, която се занимава с купите. Искам да се запозная с нея и евентуално да те помоля да дойдеш един ден как се разберем, защото се оказва, че красиво носи е разпадане, защото хората вече да вярват в тази идея въобще. Те са на ръба на разформироване. Въобще на веригата и на колите се занимаваш. И да им направиш лекция на децата, може да си някак се да ги впечатли с шанса, за да всеки въобще може да си партнираме, защото от друга страна аз конференция, там имаше една консерваторска гледна точка. а старата
искам да казах, че ще надам да я черкнат на части, да мога да направят някакси да почват да мислят в това посока. Аз им пренесина на малко на времето си на толкова до 9-10 класа. Мисълта ми, че първо ще е хубаво да си партнираме. От друга страна, пък, примерно за тия разните там такова, аз познавам лично кмета на София. Как добър контакт с него, можем да отидем да представите вашите неща, ако не сте го правили, става въпрос след така да почнем да вирчкаме в тази посока. В смисъл, мисля, че първо ще можем да си бъдем полезни. Дори извън всякакви такива идеята е веднага се ражда. Момчета в нас, които бяха там вършо, да кажем, младиче да се сме. Едно такова малко редно, малко възстановление, почва да се срага да ходи. Да. Едната е голяма, едната е Space. Но нищо, дайте е Space. Да, супер, добре, идеално. Айде да говорим сега с... Аз нарочно съм я поканила, но точно в тази връзка и след като дойдеш, ще се познава ли си тук, защото тя е до обяд, нали е в училище, и сега ще тръгне след часовете на сам. Като част от хаоса, ние всъщност имаме още един проект изпълнен към местната мисия. Тук е точно за един период съм цяло.